Конкретни препоръки за опазването на пчелите в България представи експертна група сферата на пчеларството. Планът от мерки е дело на професорите Кънчо Кънчев и Димитър Ненчев, доктор Йордан Христов, Илия Цонев, Димитър Бонев и Георги Бодуров. Презентацията на предложенията е заключителната част от проекта за пчелите и хората, реализиран от фондация Credo Bonum. Препоръките и мерките са изготвени на базата на проучването, което проведохме през лятото. Едно специализирано проучване из цялата страна с посещение на пчелини. В рамките на проекта ние все пак трябва да се ограничим до анализа на проблемите и до препоръките, които правим, но тук натам отговорността е наистина в ръцете на обществото като цяло и на самите държавни институции. Много разчитаме всъщност човешкото в тях да проговори и от тук натам всички мерки, които и препоръки, които сме изготвили, да бъдат подети от тяхна страна и да се заработи активно. Препоръките на експертната група са отправени към три адресата – държавните институции, пчеларите и обществеността. Сред най-важните мерки се посочват регистрирането на всички пчелини, качествени пролетни и есенни прегледи на пчелните семейства, забрана върху използването на неоникотиноидните пестициди, създаването на фонд за опазване на пчелните семейства, както и значително подобряване на ветеринарното и научно обслужване на пчеларството, оптимизиране на тригодишната програма за неговото развитие, регламентиране и заплащане на опрашителната дейност и още много други конкретни предложения, които да преборят подценяването на проблема до момента. Моето наблюдение е, че по-скоро се реагира и се мисли доста в частност, докато липсва комплексното решение. Има известен порочен кръг. Това е нещо, което е лично мое наблюдение, защото от една страна източника на финансиране на пчеларите е същия, който води статистиката и проверява резултатите, т.е. нивото на смъртността. И понякога се получава така, че когато пчеларя не може да докаже причините за смъртността на пчелите, когато те са отравяне, той е принуден да прикрие резултатите за тази смъртност, което е един затворен порочен кръг. Тук според Пламен Димов е мястото на неправителствените организации, които да поставят на дневен ред проблема пред обществото и институциите и да инициират неговото решение. Аз смятам, че събраната енергия ще доведе до нещо, до някаква положителна промяна, така че това е, мисля, че ще има резултат.